Здравейте, добре дошли в Междуинов на FIFA, по-точно eSport 25, Карара Барселона. Предишния епизод не ви показах трансферите и отбора. Това ще един капитан на отбора. Кепа го купих от академията. Съм го пратил, че го пратя под наем в някой отбор да се развива. Този защитник е добър, че го развиваме. Той е пратен в Жирона до края на сезона. Пусърно, че си го вземем, че го налагаме в отбора. Френки де Йонг, Педри, Гави. Той също от академията, че го пратяме също под наем да се развива. Той е под наем в Борусия. Той също го купих. Ансу Фати, Деспотов също го купих. Това са, че разчитаме на Робърт Левандовски, на този той го нападал. Този, че го пратиме под наем или че го продадем на двете. В някой матч може да разчитаме на него. И нека да преминем към първия матч. Едва, че първият отбор срещу този отбор и че променяме скамейката, да сложим някой друг на скамейката. Че дадем шанс на да се докаже, да се почине Ансу Фати. Този може да влезе да се... Започваме с първия матч. Ето първият матч започва. Център за Барселона. Тук паса не беше много добър. Атакуват. Изстрел. Неточен изстрел. Ето Барса отново така. Подаване. Левандовски. Левандовски вкарва. Голата машина на Барселона бележи. Барселона започва атака. Подаване. Грешен прас. Левандовски. Противникът други отбор правят така. Рафиня. Засада има. Атака за Барселона. Левандовски с изстрел. Корнер. Ямал открадна топката. Ямал. Атака. Атакуват. Има ли удар към вратата? Неточен изстрел. Рафиня се контузи. Ако се контузили контузен. Деспотов влиза. Виктор Роке. Виктор Роке наказва за 2-0.
Толкова от каратната, да видиме. Изтра към вратата, вратара фаща. Атака за Барселона. Засада има. Видим далече. Тер Штеген фаща. Има една минута до края на матча. Барселона атакуват. Свърши матча. Барселона печелят с 2-0. Следващия матч срещу Барселона срещу Севиля и Рафиня е контузен, Чирай Феран Торс нейното място. И нека да започваме с матча. Матча започва. Левандовски бърка с паса. Тук Феран Торес. Край на топката. Атака. Атака за Барселона. Левандовски. Има някой да се предложи? Не. Левандовски завършва и вкарва. Ямал открадна топката. Изстрел на Ямин Ямал. Отстраня вратата. Аут. Какъв хубав изстрел. Ямал топката открадна. Ямал завършва. Отстраня вратата. Атака Севиля. Има Дуспа. Жълт картон. Дали има контакт? Има Тер Штеген. Над вратата. Каква хубава Дуспа го. Ма над вратата. Не оцели вратата. Атакуват пак Севиля. А това има да хубава атака. Фал. Долетимо не. Изстрел. Тер Штеген уловя. Спасява. Корнер. Тук не попада. Атака. Ямал. Дали е по-бърз? Не. Левандовски. Към Ямал. Ямал. Ямал подава. Левандовски спуска невероятния шанс. Жълт картон за Ямал. Където преди малко направи фала. Там може да види как направи фала. Това си е жълт картон. Атака за Барселона. Изстрел на Ямал. Аут. Барселона правят атака. Педри. Ансу Фати подава. Тук. Левандовски. Не може там да вкара. Барселона атакуват. Ямал. Изпуска тук Ямал. Великолепен шанс. Скача. За последна атака Барселона. Край на двубоя Барселона печелят с 1-0 гол на Робърт Левандовски. Матч от Шампионската лига срещу Милан.
Милан правата атака. Фал за Барселона. Десподов. Чему... Десподов прехвърли стената. Тук от краната. Гави. Тук Гави не успя. Корнер има. И стрелно е точен. Край на матча Барселона Милан не можаха да победят 0-0. Добре дошли в Ел Класикото Барселона и Реал Мадрид. Барселона атакуват. Бруда възможност. Спряне. Атаката Барселона. Подаване. Левандовски открива резултата в Ел Класикото още 6-та минута на двубоя. Атакувах. Реал Мадрид. Белингам пропуска. Има корнер за Реал Мадрид. Лука Модрич. Тер Штеген спасява. Реал Мадрид атакуват. Ембапе. Килиан Ембапе изпуска. Пак атакуват Реал Мадрид. Реал Мадрид атакуват. Ще има ли изстрел? Да, Тер Штеген спасява. Килиан Ембапе. Подаване Вини Джуниор. Изпуск. Барселона атакуват. Топката отнета. Барселона атакуват. Има центриране. Педри изпуска. Атака на Барселона. Те има далече. Могат да изравнат Реал Мадрид. Ембапе. Врата излиза. Го префърля. Не успява и Барселона печели. Ел Класикото с 1-0. Благодаря, че гледахте клипчето. Аз бях Еленко и до следващия път.